Проследявайки пътя на застрашително увисналият кабел, преброяваме няколко дървета, преминаваме над едната паркова алея и достигаме до полянка в близост до детска площадка. Именно върху тревата, непокрит и необезопасен, лежи кабелът, който е свързан с електрическото табло. Наша проверка установи, че той е собственост на община Русе и се използва от наемателите на детско съоръжение в парка, което поради по-ниските температури все още не работи. Опасният кабел дебне играещите в парка деца, домашните любимци и всеки, който реши да стъпи в тревата. Опасен е, да. Както аз съм с малко дете, за мен е опасно. Щом е свързан с таблото, явно тичат по него. Би трябвало да го скрият или да го приберат някъде. Някак си да се обезопаси, нали? Има такива там ПВЦ и разни такива за кабелите, които се вкарват. Да е малко по-безопасно евентуално за децата. Би трябвало да са закрити кабелите, да са прибрани, да са скрити. Да не са изложени така. За мен е това и деца, и майки, няма значение кой се разхожда така. За всичките е опасно. След нашия сигнал от общината е разпоредена проверка за спазване на безопасността.